Здравейте! Правя този запис, за да споделя с вас едно много ключово осъзнаване, което имам в последните няколко минути. Именно да признаем, че сме сбъркали е ключ към възможността да направим подобрението и да прекратим грешките. Това е много важно за тези от нас, които правим често грешки или пък често получаваме забележка, че правим грешки и нямаме много представа защо и каква е грешката. Затова е много важно да си дадем няколко мига пауза, в които просто да допуснем, че наистина има грешка и да признаем грешката. Просто си кажем, наистина сбърках. Не е нужно да го правите публично, вътрешно пред себе си, да допуснете тази възможност и да я осъществите. Ще усетите едно невероятно спокойствие и разширение пространство, в което ще можете да осмислите какво всъщност се е случило, при какви обстоятелства и каква е най-вероятно вашата навична реакция като поведение, дали физическо, телесно поведение или да се изразите по някакъв начин, който да бъде отчетен като грешен или неблагоприятен, както за вас, така и за околните ви. И кои са ползите от това да признаем грешката? Най-така ключова полза към момента, която осъзнавам, е възможността да извлечем поуки от ситуацията. Това е като признаването на грешката, това е като да затворим отворената врата и да продължим нататък с анализ и с намерение да поправим ситуацията, да поправим себе си. Всъщност грешките, които проявяваме на външно ниво в живота си, те всъщност са резултат най-вероятно на дълбоки вътрешни противоречия и на състояния, в които ние не сме достатъчно осъзнати нито за причините, нито за последиците. Най-често се държим реактивно или импулсивно спрямо обстоятелства, спрямо ситуации, спрямо хора в определени при определени случаи и на определени места, разбира се, с определени хора. Важно е да осъзнаем и най-честите причини, които са свързани и водят до това да правим грешки. И ще се радвам да ги споделя с вас, но пак отново казвам и споделям, ключово осъзнаване за мен и решително важно да можете да направите подобренията е, когато регистрирате грешка или някой ви даде повод да разберете, че сте направили грешка, наистина няколко мига да се оттеглите навътре, да видите от по-високо ситуацията и да признаете грешката. Импулсивните извинения не вършат работа, те по-скоро ни блокират още повече. Най-често под тях има някакъв вид фрустрация, някакво несъгласие, възможно е дори да сме гневни, да сме възмутени и независимо каква е негативната вътрешна реакция под извинението, то всъщност не работи. Няма да ни помогне нито на нас, нито на другата страна, нито на отношенията ни. И всъщност самото признаване на грешката ще ни помогне и помага да развием емоционална интелигентност, което е ключово важно. Ние сами да разбираме както своите емоции, така и емоциите на околните. Най-често правим грешки по невнимание, когато сме
разсеяни, когато прибързваме и с действия, и с думи, и с така по-ярко поведение, би го нарекла, или всъщност може да бъде и оттегляне назад, независимо дали ще направим по-активно грешката или по-пасивно, тя е грешка. Така че липсата на концентрация, липсата на внимание и разсейването са ключови причини за грешките. Могат да бъдат свързани с преумора, когато сме физически или психически преуморени. Тогава концентрацията ни намалява, но може да сме и много емоционално така афектирани, възбудени, като емоцията не е задължително да бъде негативна. При силно позитивни емоции също сме склонни, обичайно човек е склонен да прибързва и да не си дава време за по-аналитична оценка. Може да бъркаме и да правим грешки, когато сме недостатъчно информирани или имаме недостатъчно опит, липса на знания или недостатъчна подготовка. Също така прибързане е свързано с натиск от външни срокове, от затрупани с много задачи, под силен стрес и напрежение. Също можем да взимаме импулсивни решения и да извършваме импулсивни действия. Аспект, свързан с правенето на грешки, е прекалената самоувереност. Това да подценим задачата, да игнорираме предупреждения и също тук бих казала проява на арогантност е също да не признаем грешката, да не си дадем времето да признаем грешката. Проява на вътрешна арогантност дори към нас самите. Имам предвид към себе си като душевност, като личност и съответно това се проявява и навън. Ако сме по-интровертни и не го проявяваме активно, то се усеща от хората, така че те реагират. И на някакво ниво ние също го усещаме. Гняв и раздразнение, страх и несигурност също могат да бъдат причини за това да правим грешки. Прекомерната тревожност може да доведе до неправилни прибързани решения. Неправилна комуникация или липса на комуникация също, когато сме в нестабилни, когато сме в процес на промяна, в непозната среда, при непознати обстоятелства също се увеличава склонността ни за грешки. Когато задачите са ни сложни или се ангажираме с много задачи едновременно, също е предпоставка за грешки. Липса на сън, здравословни проблеми, когато сме ангажирани с преодоляването на лошо физическо състояние. Това влияе на паметта ни, влияе на концентрацията ни, съответно склонността към грешки се увеличава. Разбира се, ако работим в токсична среда, токсична атмосфера, токсична среда в семейството, токсични отношения в семейството също са предпоставка или биха могли да бъдат предпоставка да правим грешки, съответно да правят грешки и хората от обкръжението ни, независимо дали колегите или близките ни в семейството. Недостатъчни ресурси също могат да бъдат повод за грешки, подценяване на ресурсите, недостатъчно обмисляне, също това да не си даваме време по време на самия процес, ако е по-продължителен, да осмисляме етапите, също е предпоставка за грешки. Разбирането на поводите за грешки може да ни помогне да предотвратим или да намалим склонността си да правим грешки, но още веднъж споделям така много яркото си осъзнаване, което е и повод за този запис и за това споделяне е, че да признаем грешката вътрешно, пред себе си първо, това е ключ към капацитета ни, към потенциала ни да
да поправим грешката и също да се поправим ние вътрешно, да си създадем времето, пространството, място, в което да осмислим, да извлечем поуките и съответно да бъдем по-осъзнати за подобен тип грешки. Ще се радвам този запис да ви е полезен, ще се радвам да го споделите с ваши близки, да помислите по темата също и ще се радвам заедно с помощта на знание на един осмислен живот, осмислено поведение, осмислено отношение към себе си и към другите, да живеем по-добре и да създаваме една култура на по-добър споделен живот. До скоро!